Здравейте, това съм отново аз, нашата група. Снимам се в отражението на стъклото, тъй като ще използвам предната си камера, за разлика от другите видеа. Намираме се на кулата Skylon в Ниагара Фолс в Канада. И сега ще ви предложа една интересна гледка от Ниагарския водопад. Ето го Ивайло, нашия скъп гост. Това е Живко, който също много се радва. Ето я и Марианка и сега обещаната гледка от върха на кулата към водопадите в Ниагара. Ето го канадския водопад. В момента виждате, че има един кораб, който се намира в самото сърце на водопада. Ние бяхме с нощи също на такъв кораб. Това е американския кораб. Има и канадски кораби, разбира се. Мисия Ниагара. Мисия Ниагара. Минаваме отново през решетките. Малко ще се разходим и така, да видим как е положението. Марианке, за нашите зрители една хубава чаровна усмивка. Окей. Намираме се във външната страна на наблюдателницата на кулата Skylon в Ниагара. От тук имаш възможност да наблюдаваш водопадите в Ниагара през, разбира се, решетки за сигурност. Сега ще проверя отново камерата през решетките, за да покажа и американският водопад. Както виждате, водопадите са два. Този, който в момента показваме, е американския водопад. Отсреща е град Ниагара в Съединените американски щати. Корабчето, което минава в момента долу, е канадско. Защо е канадско и как се разпознава? Дъждобраните на хората, които са качени на кораба и които в момента пътуват към водопада, са в червено, докато американците, които са на този кораб, който в момента стои там на дока, използват сини дъждобрани. Виждате американската наблюдателница и мостът, който е границата между Съединените щати и Канада. Иначе самата граница върви по реката. Този водопад, където все още е канадския кораб, е в Съединените щати. Корабът на Канада е навлязал леко в териториалните води на САЩ, но това не е никакъв проблем. И големия канадски водопад под колата, където в момента американския кораб извършва маневра и се оттегля от водопада. Границата между щатите и Канада минава по средата на този водопад. Той не е изцяло канадски и върви по средата на тази река, която виждате на камерата. Интересното е, ще видите един мост, който е отрязан наполовина. В момента стои само канадската му част, докато американската липсва. Това е стар мост, най-вероятно железопътен, който вече не се използва. Нашата разходка по Skylon кулата ще продължи още малко, за да видим и самата Ниагара като град. Съвсем бърза разходка. Ето ги нашите скъпи гости и домакини. Американската земя показа ли? Американската земя показахме. Ето го едно от казината, главното казино Ниагара Фолс. И ще направим една кратка разходка по цялата кула, за да придобиете представа за всичко, което се вижда от тази кула. Хотел Хилтън. Ще спра тук да фокусирам камерата върху един обект. Това нещо, което прилича на православна църква долу в основата на хотела, всъщност, както се оказа, е бразилски ресторант, който обаче изглежда като православна църква и честно казано нямам идея защо са избрали такъв дизайн или просто са купили действаща църква, но и си изглежда като православна църква, но вътре е бразилски ресторант. Това Хилтън е. Да, това е хотел Хилтън. Продължаваме разходката, за да покажем какво се вижда от кулата.
Това е самия град Ниагара. Ниагарските водопади, така се казва града, Ниагара Фолс, Онтарио. Провинцията Онтарио, държавата, страната е Канада. Тук вече продължаваме с разходката, за да видим и централната част на Ниагара, където в момента текат ремонтни дейности. Ето го и Живко. Здравейте! Малко поглед към групата, която върви с мен. Това, което виждате тук, е специална площадка, която се ползва в алпинистите, които чистят стъклата на кулата от външната страна. И ето тук се вижда централната част на Ниагара с хотел Шератон, зад него е казиното, леко ще увелича, Виенското колело, всички атракциони са разположени в тази страна. Ето е отново границата между Канада и Съединените щати. Наблюдателницата, която се ползва от американските граждани, за да наблюдават водопадите, макар че голяма част от тях избират да прекусят границата и да се полюбуват на гледката от канадската страна. И ето го американският водопад. А тук в тази част е мястото, където хората се качват на корабчета, за да отидат в основата на водопада и където ние бяхме вчера. Вижда се американския кораб с сините дъждобрани, който се прибира, а канадският с червените дъждобрани се готви да отплува за подножието на водопада. Още една капа за мъгло. Добре. И аз казвам чао, здравейте. Тук някъде в този момент мисия Ниагара е към своето приключване. Отново успешна мисия за нашата команда. И ваканцията към своето. И ваканцията е към своето приключване, но пък ще запазим едни страхотни спомени и ще се надяваме, че скоро отново ще бъдем заедно и ще имаме нови приключения, които да споделим. Мисия Ниагара приключи.